Здравейте! Днес ще си говорим за това малко симпатично диванче. Нека започнем с габаритните размери. 1,75 м, напред е 1 метър и 1 см, гръбчето е 80 см, а седалищната част е с височина 46 см. Какво е предимството на това диванче? Първо, много компактно. Второ, ако имате гости, може да се разпъне да стане като спалня. Колко голяма? 1,95 на 1,40. Ето сега ще ви покажа как се разпъва. И ето тук може да видите първия матрак, подматрака и гърба, който също става като матрак. Това цялото нещо се разпъва и става спалня 1,40 на 1,95. Какво е предимството на този диван? Функция Puma позволява абсолютно всичко да е тапицирано, абсолютно всичко да е с 12 см пяна. Отделно на седалищната част, ето тук някъде ще прекача снимка, или тук, където има място. Тук са плетени колани, много гъсто плетени колани, еластични и нееластични колани, които създават и комфорт, и здравина. Отделно на цялата каса, която е, или по-скоро гредичките, които са отстрани, по средата не е с греда. Тоест, когато седнем тук, нямаме по средата, нямаме усещане нещо да ни ръби, нещо неудобно, защото е с една метална облак греда, която също ще се опитам да покажа някъде на снимка. Една бърза вметка. Диванчето е наше производство и може да бъде в голямо разнообразие от цветове и комбинация, както тук, или изчистено, както на вас ви хареса. Продължаваме. И да знаете, количествата са ограничени, така че очакваме ви да се обадите. До чуване!